Добре дошли в кухнята на тихото готвене с Дейзи. Днес ще ви покажем един различен начин да си приготвите вкъщи домашно сорбе. Хубаво е да използвате сезонни плодове, както е в нашия случай праскови. Взели сме 4 средно големи праскови, измили сме ги и ще ги нарежем на купчета. Нарязали сме две от прасковите, защото нашия се събира толкова. И сега ще ги пасираме. Сега ще прибавим и мъчките лед. Вижте консистенцията. Целта на леда беше да разхлади плодовете. И сега ще сложим нашето сорбе в подходящи чашки, след което ще го преберем за известно време в хладилника, за да може да стегне. Ще разпределим сместа в няколко стъклени чаши. Ако искате, може да го консумирате и в този вид, то е охладено, но е по-течно. Ако искате да е малко по-кремообразно, по-стегнато, просто го сложете в хладилника за известно време. В повечето случаи правят сорбето с замразени плодове, за да може да се консумира веднага. Ние в случая го направихме с пресни плодове и с лед за охлаждане. Добър апетит!